хора, аз съм Resurrected, тук до мен са Black Down Impossible и ще цъкаме ПВП. Хай! Да. Както и той снима, и аз снимам. И така. Трейте в Desert. В Дезърт ли влизам? Да, уе майна. Трябваше И- Фенда. Ма няма значение. Късно малко хора. в Дезърт смисъл, или е? Desert, маня и ти винаги не разбираш. Абе, остави го, е. Андрея, разкачай. Какво да направя? Тъпо неща. Опа. Нещата ни... Познах си самичък. Това ще го прибиме споко. Ей, то хак, нали знаеш, вчера му приби. Знам бе, знам. Ама га тримава са един, това бах ти простията. Трябваше да влезем в Фенда, поне и тримата си фани по един човек. Не! Мангал! Чакай. Имам poison за 1 минута и 30. Не бе, грузик! Това и сякаш ще убия. Мен ли бе? Не бе, майна. Искаш реванш ли? Не бе, майс... Добре, добре, айде ще те оставя. Първо, аре убиме първо бели, по-сибо, базикам се. Маряй, ти гледай да не умира... Стига! Тя мога да те, бе, И майна. накрая на клипа ще направим едно в едно. Какво те удря, бе? Ние сме на 50 км за теб и колко е то по... 1 минута poison. Хора, аз по-преди да доспам си взема мляко. То Абе, poison ще ме няма убие. пъти, майна. Трябва да пия малко за стринг. О, в това мангал неща. Ам това... Как има кейп? Абе, купен. О, аз хилнах. Аре, умри бе. А, така, поизна го, давай, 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 умра за ми. Що е на поизна? Не, ще умра, бе. Еми, нормално. Бе, ако умра, как ще садна? На миналия клип не умрях. Нито един път, убих 3 Меш 4 пък килнат. Ми умирай, какво ти кажа? Абе, какви си тия хакове, бе? То ванката е хак, да ти мога да повече. Какъв хак бе? Не, ти си хак, да повечето пъти. Ще видиш на клипа. Знам вече има бахтеш повечето пъти. Опа, без искам да удари. Абе, добре, гледай се, това му бахте от 70 блока. Абе, знам, то вече е хакер, наистина, това не съм аз. Обаче, аз умирам, защото не мога си да глася почнаките 20 години. Да не умреш. Аз ще спася. Той аз умирам. Не умирам, аз съм на фул. Добре, че не ма фана. Абе, Ванка стига се прави. Дори не те бия, аз ще видиш на клипа. Някой да хич. стреля с лък. Ами тогава идвай при... Абе идвай, абе ти с лък ли ги стреляш бе? Просто так. Двама сме дедва стрелят. То не е да си... И сега са биете като прости арчери. И гледай, не мога го ударя, смятай. Ме ми свърших истинска, аз ще бягам. Аз трябва фит. Фит има ли бе? Не е смисъл да се наявам, защото... Абе, да, идвайте, Фак! ще ми свършат айтемите. Трябва да се наявам. О, не се спря. Да, ще избягам. Ай, честито. Ще напиша Ще спам, се че не почна. се... Добре, Айде, това сега става да- много голям простияре на енд, защото много лагва. Гледайте какви хакери направо. Вай, Мариана, ако ме оцелиш. Къде си? В Румъния. Тя аз до дева Ще ме цели. килнат. Ще ме килнат, фак. Аз отивам на енд да се побия. Да, Аз ще се опитам да избягам, защото... Ама аз Нека си избягах. бъде. Аз съм балък. Избягах. Така. Аз То до пък на дева енд е бах ти цели. простията, то няма никой на енд, по принцип е пълно. Добре, гонят ме, май ме харесаха. Не знам за теб, аз ще имам до и 10-30 минути ще е клипа. Само де че с 40 гигабайта сигурно. Чум, чао те. Къде се е Фенда, нали? Ама аз съм Фенда. И то съм само. Само аз. Щях се оригна, брат. Добре. Добре, много ме... Кой ме цели слух? Мариан, ти ли си? Не, сега идвам. Сега дойдах. Абе, то не е на енд ванката, бе. На дезерт е още. Даже не знам. Даже не знам къде сте на Енда. Ами то Къде само сте? на дезерт, отивам на дезерт пак, какво да направя? Тапачи. Акев плик. Дай плик. Няма такъв филм. Фак. В И5 с Black Down ще цъкаме едно в едно, той така. Едно в едно. Ай, ще трябва да избягам малко трудно. Как пък ще избягаш като не, не, той се портва с Ендър Перли. Ще фана тук това да не дойде пак при теб. Те ще ме смачкат, бе. В смисъл не мога да си бия, нямам почнки. Опа. Супер. Лошо. Абе, лошо. тия Абе, Мариан, идвай. Бахтят ма двама, дразниш ма вече, Мариане, с това. Бол. Чупи Не бе, така. къде вървиш се? Аре, кажи ми къде вървиш тата. И ме убиха. Съм бот. Блек, Ай, Мариане, сега още един път ме направо. оцели. Още един път ме оцели, ще ти скъсам черното дупе. Аре да направим едно в едно. След малко има още много време от... Вай, сега ще скъсам човек.
Вярвай ми, ако ме докоснеш да умра. Аз умрях. Гледай си какъв е бълък. Не мога ги разбера тези хора, баси хакерите. Така, почна ли някакъв тъбък тя сега? Сега ще видиш какво става. Сега ще... Рядко умирам, но какво да се прави? Аре, Андрей. Ам то пък то мене почна пък те не... Вие френда ли сте? Да, битка. Какво викаш? Между другото, IP-то ще е в описанието на хората. Да, си- и се влиза Да. само тия хора, които са с премиум акаунти. Не, Да. защо не мога влезна, бачех сървър? Абе, вземи си Изак. Напротив, сървъра си е страхотен. Много... Сега ще направя без това. А, то е хак! Ама бягаш с ендърпе... Опа. Тук на долу И чупена ето каската. пича мой. А, то е админ. Админ ли е той, бе? Кой? Тук има някой. Мангъл. За съжаление в сървър има много хакери и това тъпо. Много хуят. Или играеш без перилера, какво стана? Какво викаш? Нали играеш без перилера? Абе, не бе, това мет на перла ти говоря, аз не играя с перли. Въпреки, че я Ай, бе. Маряне, с тия ма цели. 15 секунди стрек. Оу. Деба хакерите. Чакай малко, То хак сега ще ме убие, ако не е такова. Ако не изпие страничката. Бай, наши маскив с последния удар аз да те убия с него, май. И знаеш О, какво за ще какво? направя после? Знаеш какво ще направя после? И ендерпелите може да си използват през 15 секунди. Добре, гледайте го този хак, бе, сега ще ме убие. То не е да ме удря от 30 блокчета. Ето, Мъртъв, хъпвото ми мъртъв, спада мъртъв, супер мъртъв. бързо, не мога да разбера. Защото си много Какво прави това, бе? Видяхте ли как се върти? Абе, Опа. Нарихме го. Мариан идва да ме пазиш копеле грозно. Удари го 2-3 пъти, защото аз не мога да се регенерирам дори. Съм ял. И бягам като... Виках да лефна човек. О, чупиха му се бутушките и умря. Как да играят така, бе, човек? Идвайте по май! Мариан, щипай тъпи лък, идвай да ръшиш Носи резервна каска, защото случайно му се изчупи. О, имам безкрайни стърли. Пати кеф, май. Сега ли се сетя, просто така. О, Вика, баси уау. кефо майна. Добре, ще ми помогнете ли не, бе? Къде си, бе? В Румъния някъде. Сега ще ида към спауна, дано то не ме отда... То са по... Аре да правим едно в едното. Мариане, пак ме целиш, ще ти скъсам газа, аз си казвам. Аре да правим едно в едното сега. Абе има време, бе, още 15 минути има. Онзи те гоних, бе. Добре. Отлагаш, защото знаеш, че ще те победя за трети път. Абе, казах ти първия път, какво стана, бе? А втория път какво става? Втория път ми би честно. Сега па... Те са продор. Да левта ли? Няма левка, бе, аз тук Те съм. са продор. Аре да направим... Виждам някакъв, виждам... Значи... Добре, ако всички победя виждам, Андрей- освен тебе. Какво е? Ако победя Андрей, Мариан ще цъка с мене. О, В не, смисъл. Мариан е Да. плод, бе, тапак. Ами какво е това? Добре, идвайте бързо на спауна на това, на спауна на Дезерт. Въртя се около него, да не му килне то. Дезерт са май. Къде си? На спауна. Идвам. Секунда. Пие си пошки. Между другото, това дет ме кюне то, ама... Цял пак, ако ме кюне ще Дори не режа. си изпих стрентката, брат. Бий го малко да си изпие стрентката, че ще ме убие докато си изпие. Дойдеха двама. То. Така, това ще умре. Удриш мене. Блекдаун го килна, брат, колко е грозно. Той почна да бяга. Споко, остави го. Няма го става, няма стана Добре, работа. аз ще го спавна, си взема починки. Не, факт, то порта се до геймод. мене. Добре, пак ти кефа. То е геймод, не мога го бия. Кой е геймът? Да бе, една без каска, нали? Сигурно адмион, да, без каска. Да бе, Ти къде си? на Дезерт тъмън джойнах, защото отих си взем починки. О, беги им. О, палянка, чакай, тихо те тя малко. Чувам те и копеле. Бай, как ще стюпа дупето, човек. Бяга се, гледайте го как бяга се зарапелих. Беги го как бяга, бай. Това ми е скина. Мисъл. Супер Марио. Супер Марио Гошо. Аре, лабе. Искам. Мариане, Искам, ти им ли ще да сме или не, плейсам. или да ти чупят дупето, а? А? Ти им ли ще сме Не или мога да си не? намеря хубав скин на Блейс, а те не спират. Кой ли бе? Ама кой? Чакай малко. За кой ми думаш? За тебе! Бай! Да бе. Чудите защо имам Да, не Optifine бягай, ръшвай Ще с меча, тая стари линк. го тъпот. за изтеглен, да си изтеглите Optifine за 1.7.2. Ама аз трябва да посна линк за мапа, за Той се текстчер стреля пака. яко обаче. Да, ще Уби я го, сложим брат. за IP-то. Мариан уби някакъв. Това е. Ито! Бачи случайника. Добре, идва ли ги побим тия? Къде си, Андрей? На Дезерт, ние сме близо до спавна.
Само че са там, двама. след капото някъде. Две, брат, две. Къде си? И аз Аз долу повече съм бил влез. impossible. Само точка. Знам. Добре, идвам и аз само си пия страничката. Идвай да прибием impossible. Мерси, мерси, мерси. Няма защо. Аз тебе гледам да бия. Бега impossible, бега impossible. Оп! Не ми е тук. Това е истинско. О, слоих два поизна. Видите, Resurrected BG винаги го килвайте, защото той е нещастник. Ако видите Down BG, Black Down BG, първо го напсувайте, после го килните. Бихаме! И Мариан умря, защото е голям про. Мариан умря, защото не знае как да Пак бачка. дойдаха някакви хакерчета. Не е вярно. Питен Ето Дел ги, Tag Team гоня. Champions. Убил гонята пак. Down BG са някакви, Down BG Resurrected са някакви О, мангали. какво ме лие, какво ме лие направо. Как Къде се сме? в меча? Бах, Килните. яко 2 в 2 човек. Сега мога ли да направим клан, бе, прой? Така Опа, се не, първи опа, абе, не ме би, бе, стига, човек. Сега първо прибивим тия мангали тогава. Ей! То няма ли да умре, бе? Няма истинска хълт, явно. Фак. И стои на едно място. Има истинска хълт, по-късно. О, лагер! Чай, пия страничка, трябва да пия страничка, трябва да спия страничка. Къде О, отиде? къде отиде? Бах ти простака. И загубих. Бах ти лагера, я. Е, така лагер. Ей, за тебе! Чакай, спри се за малко, бе. То лагера ли бе? Давай, майно. Аз не мога да ударя. Ударям. Аз го удрям, да имам проблема, че. Уби го. Спри се сега да убим първо ние стига бахта само. Щупи ми сета даже. Аз какво да направя? PvP сервър. Кафе як то тече пак, мен много кефи. Дефолт. Да, дефалт с Wallfire и на мен много ми кефи. Това е да без тече пак, а не... Да, Faithful наистина. е много як, да, Да. ама... Опа. Faithful също с Wallfire, ама не. По-хубаво ми харесва дефалт. По-хубаво ми харесва. По-як е... О, то се чупиха бутушките, сега умира. То Умира. умира. Дед. Перли, тъпи перли. Защо в Пепе България поне не са от перли? Абе, май са от мене, бе. Абе, ти какво се хилиш, бе? Дай той да го почне, малко какво ще кажа? Ама аз го почнах. А, ще му бихме! Само гледам, блекдаун. Де ма хитва, бе? Еми, добре, съпром. Къде отиде този мангал? Ще хитвам по един път само, ще да не те хитвам. Две са, това пиле, бах ти, кое свой скин на скиню пиле? Боинг. Атка Боинг! Опа, и аз да го хил на пулт вместо такова. То направо ме смаза. Буквално. То е хак, нали? Абе най-важното килните. Добре, най-важното Ето е. тук. Защо си биш с хътки, нали си много добър? Ама гъй, какво правя? Опа, Защо кой? си биш и с Бай, хътки, чакай, бе? забелязах някой. Това не е бил Мариан, бе, вика, че е Мариан. Аз не знам къде сте, затова ви чакам. Аре го прими, къде отиде, бе? Добре, то само Сендър Перли играе, Роли Елдър. Да, бе, то Ай, верно, то не бе. е. Стига, бе, Ванко! Ги! Сега знаеш какво ще направя? Знаеш какво ще направя? Първо ще ти скрисам Аз мазния без вик. изиха не знае кой си. Сега ще виж, аз не знам кой си. Аре, идвай ти, бе! Малко. Килнах най-добрия играч в сервера. О, каската ми се щупи, слагай Не. нова. Фак! Не, лъка. Кил на Лъка. мен, най-добри играч в сервера, мен кил на чухте ли? Най-добрия. Отиде ми лъка. Бал, май. Вау, колко хора има аз тук. високо О, му се убих чу- го. Той ще ме смаже. Убих го това. Ела се биме Ще сега. се бием до край, какво да се прави? Умирам. Умря ли? Умря. Да. Бах ти Браво. пиш. То И справя. да направим сега едно в едното. Чакай малко има още малко време, още 10 минути поне. Добре. Щом казваш, ти си шеф. Аре в Енд, да покажем Енда как изглежда. Добре, чакай само малко. Ох, какво яко се сбахтах. Прибих само един обаче. Сега ще ви покажа Енда как. Ето. Да е готин, бе, ма кефи повече, ма кефи от това, ама. Няма никой, това е тъпото. Абе, аз ти казвам, знаеш какво? Ето там има кули, които може да се качи с Абе, как ме бил толкова... Това голям нещо. Гледайте сега. Виж, всяко може. Гледам. И не подминах, не можах да на оцеля. тебе гледаш, по случайно снимам клип, бе. Да, и без това не можа да се качи. Още ли са Ще се бити бие с този Соня? стренч някакси. Звъня, бе, още ли са бити Соня? Ти си И гъдник. да го смажем.
Май... Вай, какво ме става на енда, направо ми харесва. И Щупих му пак каската, той трябва да умре. Що бяга сега? Не, До сега не, гониш ли ма? Гониш ли ма те питам, сега защо не ме гониш? Копеле, мазно. Тъпо, атака, тъпо. Абе някакъв... Не, фак! Буда бе творода. Ти играеш с перли поне. Да, не можах смисъл. Няма време. Black down fell out of the world. Why am fighting? Аз съм нуб. Шо е майна? Опа, той дойде с щупената каска. Просто искам да игра О, с... ще му убие с щупена каска, човек. Къде отиде, бе? Не, дали си? На дезерта ли си? Да, давай майна. Сти, бе. Абе, ту няма ли умре? Прецака се. Искам... бъгнем се по-шо. А така, би, има систем така, искам да ме биеш. Оп. Да, защо не мога да изпия нещо бъгви? Добре, щупих му каската и то ще ме убие. Смятай какво съм. Имам ти хелфам, чакай. Не, идвай споко. Ти така ми хелпваш от по 9 насам, че... Добре. Резаректът се и с нещо си. Убил го аз. Аре сега да довършим битката. А ме е щупен сета. И той е мой, аз се връщам от тента, дето умрях. Ние играеме трето 1 в 1. Само че той пак ще се оплаче, че му е щупен сета. Както винаги. На мен сега ще ми се щупи за това. Както винаги, кога съм се оплакал от щупен сет? По принцип да, много се оправдавам, кеф ще се. Днеска къде сложихме тази пъгъла. Ама. О, идва някакъв. Чай първо него прибим, тогава довършим. Добре, то нуп то. Абе... Почвай кой ти падне. То. Нупа, ама ще наприбие. Добре. О, Като гледам тук някакъв пак кеф, дойде защо? някакъв Ето лагера, сети ли са? Дето много се Сещах се. къдри, че мога да играе. И го поезнах. Добре, щупи му се каската, сега ще умре. Ей, го килнах. Чакай малко да килна, то не ме би. Добре, ще се опитам и аз го килна. Къде отиде? Абе, то е голям лагер, човек. Чупихте се каската. На мен ли? Да. Бягам да си я сменя, какво ме пръсти. Добре, аз то ще го задържа, защото е... Аха. О, Ма, чакай няма бе, то го дойде до задържа. мене, чакай го прибием. Да, съм щупена каска. Опа, сори, ще ти хитнах. Опа. Сори, пак кажи сори. Ще ме убият. Да, ти килна поне. Не, няма кил. Един път ти стига пак на това. 2 пъти. О, даже си метнах и меч, човек. Това беше върха. Мах се от мене, бе, за тебе, оли. Мах се от мене, няма килш. Андрей. Ей. Познах ли те? Не. Малко. Мах се от мене, човек. Поезда, мама няма файда. Смисъл има голям. Фак. Не! Малко! Бай, човек. Сега ще виж такой ти. Просто искам ти събера нерви да ме биеш на в едното. Чакай, че то нямам пошенки, пак ще умра, motherfuck. Защо толкова често умирам, бе? Не, бе да За какво ме поезда, бе, гадняр? Какво да направя сега? Аре, 20 минути има от клипа. Свърши. И хънгъра също. Абе, отивам там. Това нуп, хай. Аре, чалендж имам да те късам, ще ма дразниш. Да, майна. И аз те обичам, нали знаеш? Да. Ясно, брат. Не искам да ми видите скин. Не мога. Пълно ми е инвенторито. Това спам, кефи ли той, човек? Мен някакъв много грозен ми изглежда. Добре, арена спална, нали? Да. Чакаме се в едното. Дезата, нали? Ама не бе, чалендж не има, както де. Добре, чакай, сега ще такова. Ще малко тъпо някой се намеси, например, като Мариан Мангала. О, аз ще изиграя едно в едно с Мариан. Не, после ще играеш едно. Добре. Колкото за край на клипа, ако ма биеш да не се изложа. Well, Resurrected. BG Map. Преми, акцепта. Блик. Оф, не... приех на някой. На тебе ли На приех? мен? Да. Защото написах само бола. Преди нас как ми се бъгваше, човек? Бъгвах се постоянно с Добре, къде си ти, бе? Направо само, бе, не са ли сети? Сечка се. Да те е в копле. Поне ти не ми лагаш като другите. Съм про, да, бе. Знаеш кой е про? Майка ти.
Удобно. Оп. Ей, нещастник! И Уж аз съм бягал, нещастник. колко е удобно. Позинки, нечестно момче си. Ти бе. Хилна, ма. Ще да умра. Не, нямаше да умра. Да те се оставя да ме кюниш за клипа. А? Ти има хил на 2 пъти вече. Не, 4. Ей, виж по-яко блоква, брат. Добре, добре. Не знам с А? Нещо ми бъгва. Да. Ама знам, че аз се оправдавам, ама и ти почна. Какво се оправдавам, бе, аре, какво се... Къде от... О, ма гъ е! Ти си бот, какво само бягаш, аре, ела? Дори не видях. Какво да направя? Оп. Мамка ти. Не знам, що пия страничка, ама да. Оп. Стига бяга, бе, нещастник. Трябваше да пия страничка. Това си бота, брат. Само знае да бяга. Кой го казва? Кой ми играе само с полшени? Кой? Как аз съм бот? Играеш ми с поизънки, брат, и ендър перли. Аз съм бот. О, Пак бяга. ще да Гледайте, падна глава. целият утре ще те види как бъгваш. Не бъгваш, а как бягаш. Падна Е, глава. Падна глава, човек. Мисля, че ти играя без поизънки. Аз не съм толкова лош. Ти без това не си играеш с поизънки. Той аз не игра по принцип, да. Както Да, точно заради мен ще играш, нали? Ти си нещастник. Сега ще умреш. Значи поизън. Пак ми даде поизън. И аз такова. Оу, чакай малко, не дей нали тук капки, чакай. Нямам стренчка. Да, ние. Нямаш Пак бях стренчка. се, Нямах стренчка. О, защо не ме телепортва? Изпия се, че имам 10 перли и не ме телепортна. Пак не ме телепортна. Какви едни секунди, какви ги дрънка това? Ами да, има секунди. Перите не ме портват. Да, Чак само. има секунди, като пуснеш една перла, има 15 Абе, секунди. Кой ме поизън за една минута, бе, ти ли, бе? Ага. Поне ще те обичам до края на живота си. нали? О, забравих да пия! Забравих да си пия стренчката. Ай, стига бяга, бе, писна ми! О, Това си пота, не стига, че съм с поизън, ти ми и бяга. Знаеш какво ми пука с какво си? Дева, бот, дева. О, Ето го пак, бе, това си бота. То не може би е... то клипа стана 30 гигабайта, че. Ами, какво ти пука? Давай. То като го преработя, като да слагам тъпото интро. Тъпа вода! Да не умреш. Ам то без това нищо не ти прави. Ама във водата тогава, какво? Не сега една. Добре, няма ли да се щупи нещо? Меше ми се щупи вече. Добре, вече ми писна и те почвам, браткам ти. Ти ма почваш от 5 метра. Оп! Не бе, не стричка, бе! Yes. Ето го, вижте как бяга дева копелето, дева. О, yeah, man. Yeah. Това е пълен бот. Кой ме научи да играя Майнкрафт? Не, аз те научих. Добре, защо ще ми щупи ми се нещо, нали? Да, как знаеш? Опа! Фак! На кой също му се щупи нещо? Кой? Кой? Абе, като пак! Неща си! Да не умреш! Нечестна игра, нечестна игра. Мой. Просто Казва нечестна беглеца. игра. Yes. Няма и полшинки. Чакай да пробвам нещо. Не може! Аре, умирам хора. За Умри! втори път умирам. Мариана, идва. Бах тя скин. Но, останах се най-тъкива. Мариана, аре, едно Трябва да игра с мене. Не, с мен ще играя първо, че аз ще спирам клипа. Да бе. Аре, страхлиец. Аз съм по-голям но по тебе, така че ще играя с мене. Да бе. Добре, YouTube това беше от нас. От него. Така. Това беше от И- него. Чао. И той не, пак е да. тука, само че в моя клип. Само че в твоя клип, нали? Да, Мариана, ела изграме много едно в едно, за да свърши клипа. Да бе, аз не мога играя. Не ми пука как да го чалендж дам. Какво да напиша? Вой, Ай, ай, само само едно. Как не мога игра... Абе, зарежи. Хай, хора, това беше от нас. Чао, където чао, бе.
Кажете чао, бе! Чао! Демон, някой вика чао клип. Опа, забравя го спра чао.